В днешното видео пренасяме Fortnite в реалния живот. Защото днес ще се опитам да пресъздам и приготвя едни от най-емблематичните Fortnite храни. Fortnite гъбите. Какво ще правиш, бе, Дани? Тя е готова. Гъбата е готова. Да, бе. Май ще се задържи, бе. Ето, бе, задържа се. Ай, на здраве. Това трябва да направите на коктейл в бара, брат. Топ коктейл. Само тук в B53 и Fortnite коктейли вече. И бекона около кюфтето. Жестоко. Леле, гледайте, хора. Искам да видите тая комбинация. Наистина, аз мисля, че ще постигнем целта си. Ти си усмихнат. Не ми пука. На края на клипа ще организирам едно истинско Fortnite пиршество за Анди. Цялата Fortnite храна в реалния живот. No way. Брат, направил съм всичко. Като му сервирам всичката храна, която съм приготвил през деня. Хора, Анди, звъни е на вратата. Ето го цялото ни Fortnite меню, изглежда брутално. Както знаете, Анди е супер голям фен на Fortnite. Ти нали си фен на Fortnite? Да. Много пари ли си похарчил за Fortnite? За жалост, да. Не мисля да коментирам колко пари е похарчил за играта, просто защото ще се изнервя и ще ме заболи главата. Това, което има значение обаче, е, че Анди е мега фен и днес ще го изненадам. Като накарам храните от Fortnite да оживеят през екрана. И за първи път той да опита истинско Fortnite меню в реалния живот. Ще направя популярния изплезен дурбургер, който е от един от първите сезони на играта. И стана толкова известен, че в Америка дори са му построили реплика в реалния живот в пустинята в Калифорния. Освен Fortnite храни, ще пресъздам и някои от Fortnite напитките. Като емблематичния Slurp Juice. Синята отвара в стъклен буркан, която дава щит, когато я изпиеш. Ще забъркам истински Fortnite коктейл на няколко етажа, така наречения Guzzle Juice. И дори ще приготвя Fortnite пица с главна съставка топчета кашкавален снакс. Ако това видео ви изкефи, може да направя поредица, в която да приготвяме различни храни от видеоигри. Така че, приятели, за да покажете вашата подкрепа, оставете по един лайк на това видео и се абонирайте за Анди Студио с камбанката, за да не изпуснете следващите видеа в канала. А сега да започваме. Тук съм на бензиностанцията и сега ще вляза, за да се опитам да намеря синя напитка, с която да направим Slurp Juice или синия щит в буркан. Айде отиваме към бензиностанцията и да видим дали ще намеря каквото ми трябва. Хора, намерих перфектната напитка за Slurp Juice-а. Ето това е перфектният син цвят от Fortnite. Само трябва да намеря правилния буркан, изливаме го вътре и вече имаме Fortnite щит. Погледайте! Следващото нещо, което трябва да реша, е как да направиме Guzzle Juice. Портокаловия сок във Fortnite, който е на етажи и изглежда като някакъв коктейл. И вътре в бутилката има жълта, оранжева и зелена течност. За да го постигнем този ефект, ще ни трябва течности с различна гъстота и плътност, за да може да се наредат една върху друга, иначе ще се смесат. Ще отидеме на бара при нашите приятели от B53 и там ще се консултираме с техния барман, който ще ми помогне да направим този Fortnite коктейл и ще ми даде правилните течности и ще ни каже как правилно да ги смесиме, за да стане този ефект. Преди отиваме към B53, спираме тук на един хипермаркет, за да купя съставките за изплезения дърбургер. Тук има и още разни неща, които планирам да взема. Други Fortnite consumables, неща, които се консумират в Fortnite. Аре да влизаме в хипермаркета и да отиваме на пазар. Намерих и перфектната бутилка, която да използваме за гъзъл джуса. Нея ще я напълним с етажирания Fortnite коктейл. Ще взема една ето такава замразена маргарита и върху нея ще наслагам от кашкавалените топчета снакс. Тук
готови сме с пазара, пълна кошница. Ще осигурихме съставките за бургера, пицата, всичките други Fortnite храни. И приятели, вече сме пред B53 и сега нашите приятели ще ми покажат на бара как да направят този Fortnite гъзъл джус. Аре, ходим при бармана и да ни обясни. Ето това тук, между другото, е робот, който сервира в заведението. Ето ми, вече сме на бара. Здрасти! Здрасти! Така, добре. Ще постигнем ли мисията да направим това Fortnite коктейл? Трябва да ме научиш и да ми обясниш как да го направим на етажи, защото аз нямам никаква идея какво правя. Добре, давай, сега ще пробваме дали ще ни се получи. Правиме следното. Имаме сироп от мента. Това ни е зеленият цвят. Като гледам, си подготвил и другият цвят, който ще е оранжевото. Това е сокче от праспора. Взимаш содичка. За какво е тази сода? Какъв е ефект от това? Да може да разредиме сиропа, за да може когато го сипвам в коктейла, да се дигне най-отгоре. Намаляме плътността, за да се дигне зеления етаж отгоре. Да. Топ. Взимаме вече чашата, в която ни е коктейла. Сипваме сироп. Захарен сироп. Взимаме оранжевия цвят. Правиме сока в момента заради захарния сироп по-плътен и по този начин ще отделим етажите. Точно така. Добре, че дойдохме тук на пара, иначе сам нямаше да се справя. Слагаме едно лепче, за да може, като изсипваме зелената ни течност, аха, за да не влиза прекалено бързо. Като изсипваме тази течност, тя ще се разлива по леда и няма да се миксира с другото. Точно така и ще се издига нагоре. Е, това сега, ако се задържи отгоре, направо ще е уникално. Май ще се задържи, бе. Ето бе, задържа се. Е, не. Чай, чай, стой, стой, стой. Ето го, бе, стана. Получи се. Сега трябва само аз да го направя вкъщи, което ще е по-трудната част. Ай, на здраве! Абе, това е много вкусно, бе! Това трябва да направите на коктейл в бара, брат. Топ коктейл. Само такъв B53 и Fortnite коктейли вече има. След като вече знаем как да направя Fortnite коктейла от приятелите ни в B53, отиваме към сладкарницата на Мед Кафе, където там декораторите ще ми помогнат пък да направя сините Fortnite гъби с помощта на мъфини, сладкарска боя. Надявам се да станат възможно по-близки до оригинала от видеоиграта. Отиваме и това да направим и после се прибираме вкъщи. Правиме бургерите, пиците, цялото Fortnite пиршество и гледайте до края, за да видим реакцията на Анди, когато той ще тества всичко, ще оцени Fortnite менюто, което му направих днеска. Дали ще бъде изненадан, дали ще бъдат вкусни нещата. Отиваме към сладкарницата на Mad Cake! И вече съм в сладкарския цех на Mad Cake и сега е време тук с декораторите да направим Fortnite гъбите. Дали така? Какво ще правиш, бе, Дани? Тя е готова. Гъбът е готова. Да, бе! То? Ти, бе, ви вече, ви сте направи. Разбира се. Нали трябваше аз да я направя? Не се оплаквам, защото аз нищо нямаше да направя. Погледнете какво се случва. Гъбът изглежда брутално. Едно към едно с оригинала и най-якото е, че дори ми мачва на аутфита. Топ! И се яде. Разбира се. Колко мъфина има тук, бе? Да. Два мъфина. Анди колко ще се изненада, като го види това. Излизаме с супер успешна мисия от Мед Кафе. Имаме си най-бруталната Fortnite гъба. Бях дошъл тук с идеята аз да мажа някакви мъфини с сладкарска боя. Те хората ме изненадаха с абсолютно готова Fortnite гъба. О, мирише на захарен фондан. Сигурно ще е много вкусно. Аре, отиваме към вкъщи и да правим останалата част от Fortnite менюто. Вкъщи и започва голямото приготвяне на Fortnite пиршеството. Бургера, пицата, слърп джуса, гъзъл джуса и палачинките. Ето тук вече съм си направил тиганчето, сложил съм си мазнина, може да видите кюфтака за бургера. Бекона ще бъде езика на бургера. Опа, сърпър! Так, так, так. И бекона около кюфтето. Слагаме две, да имаме резервен вариант. Бекона е готов. Добре. Ето го езика на бургера. А вие, приятели, гледайте видеото до края, за да видите реакцията на Анди върху бургера. Оле, майко мила! Това изглежда уникално. Това изглежда наистина невероятно. Когато ще опитам всяко едно Fortnite ястие, нямам търпение да видим финалния резултат. Цялото Fortnite меню да го наредиме на масата и да дойде Анди. А сега е перфектният момент да оставите по един лайк на това видео, да се абонирате за Анди Студио с камбанката и
кюфтето и то е готово. Ето ни всичко нужно, което ми трябва, за да направя дърбургера. С очичките, езика. Да разрежеме питката, без да се разрежа аз. Е, това е. Първо, кюфтето е перфектно пасна на нашата питка. Чедъра, за да може да се разтопи, докато кюфтето е още топло. Слагаме доматчето. Абе, аз ще направя най-готиния бургер. Езика на нашия бургер. Ама ще го сложа ето така под домата, за да го задържи. Така. Това е нашия бургер. Ето това ще бъде едното ученце. Дали ще стане? О, Боже, стана! Аре бе. Yes! Цак! Официално нашия Fortnite бургер е готов. Погледнете колко е готин. Бургерът е брутален. Може да оставите още сега по един лайк, ако ви кефи как се получи. Надявам се Анди да се изненада и да го изкефи. А сега продължаваме с останалите неща. Това вероятно ще ни е най-близкото до Fortnite храна след Fortnite гъбата, която... Ей, гъбата, чакайте да я сложим и нея. Ето ни е гъбата, бе. Аз се сложих в хладилника. Ето тук да ни краси. А гледайте каква е готина. Сега ще си направим и слърп джуса. Какъв готин син цвят. Точно като Fortnite щита. Леле, гледайте хора, брутално жесток. Едно към едно. Затваряме капака на буркана и имаме нашия слърп джус. Искам да видите тая комбинация. Наистина, аз мисля, че ще постигнем целта си да направим най-якото Fortnite меню. Сега отивам да сложа пицата във фурната и ще направим палачинките. Бам! Бум! А е това е снакса, който ще използвам за пицата. Поръсваме е така пицата с този снакс. Дано нещо да стане и да може да се яде след това. Айде, заминавай! Следващото Fortnite ядене са Man Cake палачинките. Даже на тях има скин, цяло геройче. Просто ще ги натрупаме така, по този начин. Хора, тук още получих новина от апаратната, пицата ми изгоря. Имаме авария! Бързо! О, не! О, не! О, не! Хора, пицата е навърглен! Лошо! Голям проблем! Пицата за нищо не става! То беше ясно, че този снакс ще стане навърглен. Чия идея беше това? Тя за сега е нашия най-голям провал. Честито! Е, така ще е перфектно между другото. Леко под наклон. Но е готина, бе! Някаква такава укорена, забавна палачинка ще стане. Много важен елемент, голямата бучка масло върху палачинката. Ето по този начин. Да я улееме с мед. Ето така. Да се стича хубаво като водопад. Отпред, отзад. Жестоко! Малко и улях едното око. Ама няма проблеми. Топ! Имаме и Man Cake палачинките. Приятели, сега ще се обада на Анди да го видя къде е, защото времето напредва, вече е 5:30, той май всеки момент се прибира. Трябва много бързо да завърша Fortnite менюто, да го проверя къде и да знам колко време имам. Ало? Къде си, бе, брат? Човек, в момента съм в таксито и се прибирам. Защо? Колко време имаш да се прибереш? Буквално 10 минути. 10 минути! Хора, имаме 10 минути да завършиме изненадата. Анди, готвя ти изненада. Буквално ти я. Хора, брат, какво говориш? Готвя ти изненада. Ще разбереш всичко, като се прибереш. Чао! Окей. Давай, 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 Данка. Ти можеш, момче. Хора, дано не се прецака. И горе-долу не е перфектно. Горе-долу прилича при Fortnite бутилката, ако видите, и тя е леко смесена. Положението е такова. Хора, Анди звъни на вратата. Аз пренаредих всичко на масата. Ето го цялото ни Fortnite меню. Изглежда брутално. Хора, Анди в момента звъни, отключвам. Асансьора идва. Да. Анди, откъде идваш? Ох, стойте, искам да се прибирам и се отпочивам. Брат, ти си нямаш на представа каква изненада съм ти подготвил. Не гледай само надолу. Брат, чакай да се сложа да седнеш тук. Анди, ти нали си фен на Fortnite? Да. Много пари ли си похарчил за Fortnite? За жалост, да. Ами аз днес похарчих също пари за Fortnite. За Fortnite скинове ли? Не, за да мога да пресъздам цялата Fortnite храна в реалния живот.
No way. Брат, направил съм всичко. Оле, майко мила! Това е гъбата от Fortnite за щитове. Това е новото нещо, което ти дава бързина в Fortnite. Това е 50-ката дърбургера в Fortnite. Имаш и дори зелка. Мейн кейк, палачинките, забелязали? Да. Това изглежда уникално. Между другото, никога не съм пробвал кокос фрък. В Fortnite? Не, в реалния живот. Еми ето. Пицата... не ти се е получило. Да, знам, пицата беше. Пицата има сини гъби. Поне мисля, че тази от първи сезон. Няма пица в първи сезон. Има. Има пица с кашкавален снакс. Не, няма. Сигурно си пропуснал този сезон. Не, ти сигурно си гледал друга игра. Добре, това може да е провал. Това изглежда наистина невероятно. Това изглежда супер готино. Искам да опиташ всяко едно нещо, да му дадеш оценка и накрая трябва да дадеш обща оценка на моето Fortnite меню. Преизвиквам ви в коментарите сега да напишете според вас каква обща оценка Анди ще даде на всичко от 1 до 10. Пишете вашето предположение, Анди брат. Ти осъзнаваш ли този кадър колко е брутален в момента? Човек, това са чушки. Това между другото прилича точно на чушката от Fortnite, която ти дава бързина. Почвам с ябълката, даже избрави червена. Ябълките в Fortnite са червени, а той избира точно червена ябълка. Много смело. Твоята ябълка е развалена. Оф, не бе, просто изпуснах на земята и забравих да измия след това. Опа. Моля! Не си измил ябълката! Измих я, ама докато я снимах после да и правя кадър и я изпуснах и ме домаргал. И на ябълката давам 10. На банана. Банана е добър. Абсолютно точно е размер, е. Имам пред както в Fortnite. Дай, банана ти е крив, бе, брат! Такъв ми е. Но е мек, но е крив. 6 точки. Пробвай! Значи не мога повярвам, че буквално Дани хора е намерил точно такава бутилка, точно такава форма. Мисля, че е бяла капачка. Но ме кефи, буквално има фейт между цветовете. От зелено става жълто. Знаеш ли името на тази? А, къв джус беше? С гъза започва и завършва на... Гъз джус! Гъзъл! Гъзъл джус! Не съм очаквал нещо с името на гъс джус да е толкова вкусно, наистина. Е много вкусно, така че това е 10 точки! Време е за едно от главните ястия. Избери си палачинките или бургера. Добре, бургера на форма евала. Не знам как си го направя. Ако е вкусен, 10 точки. Я му изяш едното окопър. Ма, уникално. По-вкусно око не си ял, нали? Не! Вижте му езика. О, не. Хубаво е. Бих го ял. Бих го ял. Аз по принцип бекон много не харесвам. Тъй че ще дам 8,5 точки. Най-много се вълнувам за 50-ката. Буквално в Fortnite се отваря след. Чухте ли този звук? Искам реплей на този звук. Буквално е звука от Fortnite. Време, приятели, да стана на 50 щит. Това ако го ексиш, брат. Вече има щит, хора, виж тук, него има щит! На тази 50-ки дам 10. 10 от 10! Формата е наистина абсолютно същата. Чувствам се като кон. Чувствам се като кон, разбирате. 10 от 10, защото целта не е да е хубаво. Целта е да е едно към едно, както в Fortnite. Никой не е казал, че в Fortnite гнусните зелки, взети директно от пръста, са хубави. Да. Сега е време да се наградиш със тези мен кейк палачинки. Майко! Ман! О, боже! Ман кейк беше унищожен. Тия палачинки са много добри. Уникална. Оценка 10. Помнете го как нагъва лаком палачинките, хора. Време за гъбата! Кокосови орех! Омага, той е усмихнат. И това недоразумение. Мьолнир! Фью! Да! Някои хора казват, че Анди Стил не е образователен канал и тук вие грешите! Защото сега ще научите факт, който никъде друга не няма ви го кажат. Годишно умират повече хора от кокосови орехи, отколкото от акули. Да, и си поръчайте APG мърч с акулата. Поръчайте APG мърч с акулата да ви пази от кокосовите орехи, разбирате ли? Защото в София е много кокосови орехи. Ти си усмихнат! Не ми пука. 2000 years later. Буквално кокос запричан спартанец. Виж го. Ес, ес, Спарта! Взимаме това. Брат, изглежда толкова гнусно. Ето има вода. Прой да изпиеш кокосовата вода. Брат, смърди на препарат за чистене.
Кокоса, приятели, е 10 от 10, обаче е отвратителен. Сега пицата! Айде, финални два предмета, пицата и после за десерт най-вкусното според мен гъбата. Джон Уик. Ако е вкусна, ще й дам една точка. Не, малко изгорява. Ста! Една точка получава. Моментът, който всички очакваме. Синята гъба. Но ме кефи как е едно към едно. Буквално размера е абсолютно същия. В Fortnite буквално гъбите са колкото ръката ти. Има даже, вижте, някакви отбрасъци тук, работи. Да я взимаме. Изглежда сочно. Ако се наръгам, дайте си виновен. Оле, той е направо! Директно отгоре! Виж, аз много мразя тия захарошените. Захарен фундан съм вече. Цялата гъба от захарен фонтан. Фундан. И, фунтан. Фундан. И, фунтан. И въпросът е, че това фунтан не ми харесва. Но гъбата е едно към едно, 10 от 10, както във Fortnite. И колко дава, Шанди, обща оценка на Fortnite менюто? 8. Приятели, ако това видео ви харесало, искам да струшите този лайк бутон. Също така се абонирате за Анди Студио с камбанката. Чао! А сега бягай в канала на Ванко и гледай неговата втора част от дневната му рутина в азбучен ред. Където Ванко ще направи тренировка, докато го бие ток. А, не, чакай! Ти, какво се лигава? Не се лигава, наистина ма много заболяваме. Оставай, бе! Мати ги ден! Беги! Ей, брат, спри да ме мокриш! Какво се случва? Защо колата ми няма гуми? Буква Ц, Цвете! Там има едно момиче на пейката. Искам да отидеш да ги подариш. Спаси твоето предизвикателство сега е да подариш това букетче. Здравей, как си? Добре съм. Много си красива. 100 кг. Не. Да.